О, шегуваш се, какво е това? Аз имам диамантен меч. Окей. Имаш и някакъв сняг останало? Защо? Знаеш идеята? Не. Нема чипове. Не отиваш там. Охо. Не, ти да отидеш. Да усетиш чръпката. Аз ще усетя имам диамантен меч. Това будилче ти ще го изиграе за 2 секунди, само че ние не сме такива все пак. Пронто. Да. О, всяко се фейлна. Извинете за гадия звук, който чухте, просто вилаги и така става. Изиграх. О, да. Аз се бия. Телепортвай се. Какво има нагоре? То нагоре, май да може. Това нещо трое пута, поставя нещо за нито сажда. Къде? Не знам, пише на трое пут. Нещо си, то едно и имаме мор. Не знам. Това ли да можем да го скочим, бе? Ти изиграл, ние ще скочиш това, то е нещо. Кои, бе? Ние преди малко бехме тях с скелет. Да, тя. То тук където е чува скелет. Тук няма толкова точно, може... О, виж това. Виж това, колко е то до тук. Баски лага, айде да виждаме за малко. Ще Малко се връщам. Окей. Не знам, да жертвам. Не може. Не, ще жертвам ли? Да жертвам ли? Да жертвам. Да жертвай. Жертва! Мисля, че ние забравихме да се представим, така ли беше? Да, забравихме да се представим. Аз бях блок и с мен е Master Kill. Не точно с мен, но сега ще дойде. Телепортирай се. Аз съм си. Телепортирай се, аз вече съм по-напред, така да кажа. Хайде, скачи. Аз ли съм? Не, аз съм. Яху! Ти ли си? Дудот, Тъпа. Чакай. Телепортирай се. Айде да се изяда будил. Просто много ми се спава, бале. Спами. Айде пускам буд, давай. Нищо да направи. Ти си, давай. Нема още един път, ще го спам. Аз ще пробвам. Тъпата в обаче ти. И сега що трябваше да скачаш? Трябва някой да ни спами бутона. И сега що скочиш, за да и За двамата? кеф. Айде сега от начало, батко. Така, пак аз съм писал и ще спама на бутона, съжалявам. Що изобщо трябваше да скачаш, а не беше Имай така? 60 бит, да си виждал някой друг да спами. Кажи го ти. Къде да видя, бе? Кажи ти. Да. Ама що изобщо трябваше да скачаш? Кеф бе, работи. Блок, я. Не пея спами. Окей. Аз и ще спама. Спама, идиот. Дали кажа да спама? Ти знаеш как се спами, да тискаш много пъти. Да направи двое скок, айде бега, я ще се спама. Окей. Къде се бе? Телепортвай се.
да, пак се извиняваме, че не сме взели текстча пака. Просто когато се опитахме, не успяхме да го изтегли, пише, че не може. Какъв си ти, бе? Какъв си ти, нега? Вижте нега. Постави го, сега ще има фетиш. Какво има тук? Добре, мисля, че пътя е тук към тази къщичка. Before going forward to get the checkpoint, in that house over there, put your lever. Ето ние нямаме лева. Ела тук първо да спим и след това ще сложим лева. И го будеш. Еми, какво да кажа сега? Ела да си направиш пълен армор. Я го виж скелет. Ето ти за да си направиш пълен армор. Взели? Да. Сега трябва да убием този скелет, за да спим. Аз нямам меч. Помощ. Айде. Може да легнеш. Окей. Аз взех левър, за да отидем и там, знаеш, в Апартамента.